Здравейте, аз се казвам Здравко Сергеев и днес ще разказвам за моя живот. Обичам да прекарвам времето с семейството си, като играем на игри, например Монополи, шах, баскетбол. Аз уча в 58 Василевски в Драгалев. Предметите, които харесвам в училище са български, математика, физическо и изобразително изкуство. Двете ми любими госпожи са госпожа Михайлова и госпожа Методиева. Най-много обичам с тях да уча по математика. Пак след училище обичам да ходя на английски. Обичам да ходя да си играя с приятели. Обичам да се разхождаме в парковете и да ходим понякога на почивка. Много харесвам също и да имам контакт с животните, защото аз много обичам животни, особено кученца пудри. Най-важните неща в живота за мен са спортуването, помагането на хората в нужда, храненето, здравословния начин на живот, да се отнасяме добре към другите хора и нуждата от майчина любов. Майката за мен е нещо, което те е родило, което ти дава любов и знания. През времето ми с мама учим, играеме. Аз бих искал да постигна в бъдеще да стана доктор. Умението да се учим всеки ден на нещо ново и да се държиме добре към семейството. Мечтаем да си постигаме целите. На следващата година имам целите да печеля медали, грамоти, дипломи за моите хобита и да имам отличен успех в училище. Аз обичам да се занимавам след училище с голф, кардиналет, плуване, с ходене, тичане. През свободното ми време обичам да ходя на театър, на кино и на изложби и тенис на корт. Моят най-добър приятел е Мерт и ние обичаме да си говориме, да играеме, да се гоним. Книгите, които ми харесват са Перси Джаксън, Слави the Clashers. Повече научни неща ме интересуват. Любопитен съм да разбера всичко за света. Аз бих искал да отида в Япония или Китай. Там ми е интересно всичките нови неща, защото там се изработват едни от най-новите неща. Например, там са изработени покемон картите, които на мен много ми харесват и ме заинтригуват. Многото, което искам да предизвикам себе си е да науча арабски език и да го говоря в Дубай. Аз се представям един перфектен ден от живота ми, като постигам много постижения. Например, да спечеля нови медали, купи по баскетбол, шах, голф, плуване и много други спортове. Аз искам да стана педиатър, защото тази работа ми харесва и защото така мога да помагам на децата в нужда. Моето геройско име би било Супер Павло. Ако бях нарисувал картина за моя живот, аз бих включил моето семейство, моите приятели, мене. Аз бих нарисувал много мои близки хора също. Нещата, които правят хората щастливи, според мен са здравословното хранене, ангажиментите, които имат и семейството. Правилата в моят живот са да наложим да сме честни, да не си викаме, да не си крещим и да си говорим по нормален тон. Да пазят природата, да изхвърлят своите боклуци в кошовете
Или, например, ако няма кош, да не си го хвърлят на земята, а да си носят по една турбичка и там да си ги слагат, после като намерят кош да си го изхвърлят. Най-забавното нещо в живота според мен е да си играеме, да се смееме, да има радост в сърцата ми. Искам сега да ви покажа моите медали, купа и грамоти по шах. Аз се гордея с моите постижения по шах. Първо ще започнем с златния медал, който изглежда ето така. После с сребърният, който изглежда почти по същия начин, само при топа и пешката. Имам и още един сребърен медал. Ето тук. Той е по-различен от другите. Пак е с топ и пешка. Но имам и още един медал, който е бронзов, пак с топ и пешка. Моето най-голямо постижение е купата по шах. Тя е златна, както виждате, и тук тя се държи на един мрамор отдолу. Аз играя в шахматен клуб ЦСК и аз съм много доволен там как ме учат. Искам да ви покажа моите грамоти по шахмат. Първата я спечелих преди една година. Аз тук съм бил на 6-то място, а на втората я спечелих преди около 10 дена. Тя ми е по шахмат пак и тук съм на 4-то място. Много се гордея от себе си, защото те бяха 5 рунда, аз спечелих 4. Аз почнах в Британика да уча английски и това ми е от първата група сертификата. Завърших с 6. Това ми е втория сертификат по английски език в Британика и тук пак съм завършил с 6. И сега ще почвам още една група и ще видим с каква оценка ще завърша. Сега започваме с баскетбола. Аз тренирам в Булът баскетбол, който е много хубав отбор. Много добре тренират и това ми е един от най-хубавите медали. Ето го. Аз играх срещу Eagles, Спартак и Септември при присъствие на лагер по баскетбол. Лагерът беше на Вършец и тогава беше много готино. Там играхме. Ние бяхме някак си разделени на две групи. По-големи и по-малки. Т.е. по-високи и по-ниски. Това са ми грамотите по математика, на които съм с максимален брой точки. Те значат много за мен. Една от тях, с които много се гордея, е ето тази. Тази ми е една от 5 грамоти, с които най-много се гордея. Тя ми е трета поред. Тук са до 50 точки обаче и съм получил максимален брой точки. Тази грамота ми е от училище, наскоро я спечелих и тя е за най-добър лъвски скок. И тази ми, по принцип, ми е първата по ски. Това са нещата, които правя в моя живот ежедневно. Ще говорихте с мен и това може да ви вдъхнови за много неща и дано да съм ви вдъхновил и да съм ви бил от полза.